Не е само това? Ти така ще да ги опипаш? Ай, само може. Айде, пирамидите. Само главите ще ви хватам и за пирамидите. Вороните ги пари. Не, първо. Айде. Радки не му да кажеш. Ай, види среща на деките. Отвори ноги. Добре. Добре да не ги имате. Абе, на света на фит. Идем надале? Надале кидаме? Да, кидаме. Само пробвам тук да сликам. Да. Да погледаш. Симе, така ще поснимаш ли? Покучне? Да, покучне, нека снимам малко. Я ми зова или не къде? Много ли добил? Кой ще да ги горе? Малките са пак ято горе. Добре, айде, пати. Знаеш, пановка, която ако му казва пресаблана, да ми кажете Право се пъти. така и ни. Най-горе. Добър ли от тази чаден? Пати. Она. Маре, бързо е! Сега по-добре. Ей, я хлипче едно да направя. Але? Не. Ама имам всички други. Имам раки. Ке панниш, давайте. Лела, каже, Лела, немoj tamo. Лела, немoj дуšo tamo. Маре, тренираха, Маре! Лела. Пам. Памтиш Лела, кога сме бебес, кога беше и само кострои. Ами горе. Салто. Вака. Будь куруш. Откаже почник. Горе. Сега че она мой? Ajde. Sve najdobro. Čeka. Samo broji ova godina da li pitate, mora da li provjeri da li se skite. Ajde, prijatno. Ajde, staro. Ajde, čao. Malo konkamirite. Малце. Да се види какво е. Супер. Оде. Делото пожарник. Може да факултет. Уау. Немачко вече е много добро. Ай, ти дойде са тука. Идете.
mi tuka do него. Ти разпали ти да спете. Не видиме, дойме за един месец. Удрия ти ме рак тебе. Славина да се.